Не мога да седна, чадо. Абе, защо не можеш да седнете? Вчера дявола ме облада. Да. Да кога ще джаскаш, бабка? Баба се разгонила! Да кога ще джаскам, бе, ти добре. Да бе да ми е стъпне, кога мозъка да се джаскам. Е, баба си направи рота, ерене, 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 оп! Дехни бикини! И ние като бъде и че дай нас не обладава дявола, да го ева. Защо? Ти какво беля носите? И аз съм без гащи. Скъсая ги на трактора! Уважаеми зрители, вървиш си по улицата, блъснете кола, запознай се по-надолу с некоя бандаба, поблъскаш с нея и си идеш. Аз ти съм се оплаквал като вдовица за кур, бантурба. Нали ме разбрах, кое си да кажа? Де-факто, по принцип... Затова ще ти покажа един фокус. Топче. Оп, няма топче. Оп, някъде. Добре. Тази универсална симпатична клечка за зъби. Вижте колко е симпатична. Леко е фин еленс. На невероятна коледна цена от 39 лева и 99 сутинки. Знаеш ли е тая? Кажи ми, бе, Ванга, кой натръсни се, Жанга? Добре вече. Да, господине. Господине. Да, господине. Господине. Това не са свине, бе. Това са свиня, бе. Да, добре. Господине, заповядайте. Може моля да прибия. Да, заповядайте. Можеш да да през дурлата да мене. Да, да. Само че викат. Шнела, шнела. Шнела, шнела. Вундеба, я, я. Моля ви да прекъсвайте. Страхотни конкурси. Евала на Галеров, Пагарелов танцува страхотно, танца за ебейки го. Ние сме... Благодаря. Искам също да поздравя, Еврото страхотно танцува. Ще се върна на темата си. Аз съм манекенка и работя на модния подиум вече 15 години. А как се радвам! Или другото, ти приличам на някой? Ами не знам на кого да ми приличате. Чича съм на Владо Дибов от Five Stars. Само за българи. За чужденци е друго. Аз много обичам да... О, умирам да возя чужденци. Умирам. Умирам като ми кажат каре към морето. А. Кеф, като тръгна по прекия път. София, Видин, горе ги кача. Сандански, Русе, Малко Търново. Оттам ферибота Варна или Чос. Бамбус, бамбус! Ламбос, тамбус, карабамбус, имбалено! Абе, горе! Тумбаки, бамбус, колестерониста! Ах! Ах! Одиш ли си по село? Ода си по село, оти. Ми иди си, какво седиш тук като суво дърво, бабаб? Толу мазето на автобуса съм сложил два бидона кисело зее. Е, да. Матикан, това зее, юти тика, юти, юти. Значи като иде и като се издръжа, ми пари на гъзарец. Сега да е, сега да говориш тия работа. Здрасти, Годжи. Те е дръва го загоски. Просия съм. Да. Ти знаеш ли къде е Ада да го е? Отде да знам къде е Ада сега? Ада е на стадион Миньор Перник. Ако не вярваш, питай пророка Сашо Диков да го е. И него, и неговите повторения да ги е. Снеже! А мръджи ма, Снеже! А живни малко, ма, Снежи, ма!